Ромстал – светът на инсталациите. Здравейте! Днес ще разгледаме как се свързват приемника и термостата един с друг, или така нареченото сдвояване. Това се отнася за термостатите, които имат този външен вид. Това са RT310, RT310 и RT510. Сега, първото, което трябва да направим е да включим приемника за котел. Приемника за котел е това отдясно. Това е термостата. Включваме приемника и трябва да видим какво се случва при него. Сега, това му е работния режим, съответно on и auto. Когато е включен в автоматичен режим, това означава, че той регулира по температура на въздуха в помещението, където е термостата. Включваме ръчния режим, даваме една много висока температура и изчакваме да видим какво се случва. В този случай, при нормална работа на термостата с приемника, трябва зелената светлина отдолу да светне. Обаче, както виждате, в момента това не се случва. Това е единият начин да разберем съответно, че нашия приемник за котел не работи. Втория начин, който е малко по-елегантен, но също върши работа, е да натиснем тест бутона, който се намира ето тук. Натискаме го за кратко и това, което виждаме отново на приемника, е, че нищо не се случва. Тогава можем да бъдем сигурни, че нямаме връзка между термостата и приемника. Сега, в такъв случай какво се прави? Има процедура за сдвояване. Първото нещо, което трябва да направим, е да изключим захранването на приемника. Така, след като сме изключили захранването, го връщаме отново го включваме сега. Така, бързо спирам, отиваме на OFF, след това отново на ON и по принцип така трябва да мига в червено нашия приемник за котел. Това означава, че е в режим за сдвояване. Когато мига тази червена светлина, отваряме тук отдолу този капак на термостата. Това продължава да мига през цялото време, нали? Не е спряло да мига, просто не е на фокус. Натискаме тест pairing бутона. В случая пееринга се случва, когато задържим този бутон 5 секунди. Задържаме го 5 секунди, тук излиза надпис Sync 10. Sync означава синхронизация, 10 означава продължителността, с която ще се синхронизира. Това са 10 минути. След което оставяте двете устройства да се синхронизират. След като червената светлина, ето тази червена светлина, започна да свети постоянно, това означава, че процеса на сдвояване е приключил. Съответно, за да излезнете от тук, трябва да задържите отново този бутон за 3 секунди. Така. След което вече може да пробваме дали съответно нашия термостат и приемник са синхронизирани. Отново даваме висока температура и изчакваме. Така, това е нормалната работа на този термостат. Когато зелената светлина свети, това означава, че той работи. И съответно, в момента в нашето помещение имаме 22 градуса. Ние сме задали температура от 31,5 и съответно приемника за котел се включва. Това е. Благодаря за вниманието.